Nice. Както виждам и вие се занимавате с такъв струен спорт като моя. Даже ако трябва да съм честен, мисля, че вашия е най-травмиращ, най-натоварващ, най-тегъв. Защото съм запознат горе-долу за какво става въпрос. Фен съм на този спорт, много е мъжки. И си мисля, че може да си кажем някакви много интересни неща, защото горе-долу психиката е нагласата, което е най-важно според мен за даден матч. Психиката е нагласата, много си прилича във всички спортове, особено по въвойните и те, които са травмиращи. Защото когато знаеш, че има риски за живота, толкова много се изострят сетивата, че вече мозъкът те почва да работи на други чистоти и ставаш истински хищник. И ние много се приличаме с вас по това, че сме хищници. Колкото и да звучи, как да кажа, надменно или високомерно, ние сме си такива. Просто сме много нагоре в хранителната верига и живеем си с тази мисъл, знаем си го това нещо, но със сигурност трябва да се внимава много. Който ми спомена преди малко, че много е важно и за вас как да излезете от травми, само да се влекичам много колко. Може би в този спорт наистина здравето може би е най-важното нещо и нещо, което най-много трябва да се наблегне на него, но в крайна сметка то всяко нещо е баланс. Може би спортът е толкова травмиращ, много е трудно да се предпазваш, имайки предвид, че ако се предпазваш, ще прекалено много си фокусиран върху здравето, пък няма да можеш да раздадеш добре на тренировка, няма да можеш да раздадеш добре на състезание. И тук е много ролята и на треньора, да ръководи целият процес, да вижда отстрани, кое може да обяснява. Другия треньор също, да. Да, работа на треньора може би е това, той да следи от целият процес, защото картинката отстрани има коренно различна, всичко е коренно различно. И много лесно може да разпознаеш някакво, когато с крака, когато се раздава достатъчно, когато може да натисне още. И ако говорим за травми, тук не знам как травмите колко често са много. Зависи от много елементи. Не е постоянно, но се случват колена, връзки, да, това са основните. После процеса на връщане, където е трудният процес. Така че тази гледна точка майче имаш бетен опит. Да. Аз между другото имам една много сериозна травма, най-сериозната, за щастие единствена. 2019 година скъсах ахилес и бяха ми казали, че това било края на кариерата ми. Докторите ми казаха, че много трудно мога да се състезавам вече на високо ниво. Аз изобщо не го взимах това сериозно, защото викам си паси магията. Това е просто един ахилес, не? Зашиваме го. Аз го скъсах днеска вечерта, на сутринта ми го зашиха веднага. Викам си, това все пак е един ахилес, не сме толкова напреднала медицина. Какво толкова да стане? Зашиваме там с специални функции, където се освояват. Направиха ми операцията както трябва. И на 6-тия месец бях готов на 100%. На 8-я месец имах матч. 8 месеца да скъсам ахилес. Нали, според мен коляното е по-тежка контузия, връзките на коляното, защото там не позволява да си толкова подвижен, малко по-трудно е възстановяването, но през цялото време, докато бях скъсал ахилеса, абсолютно всеки божи ден бях в залата. Абсолютно всеки божи ден. По никакъв начин гледа да не се наруши ежедневието, нещата, които правя, с патериците, първите 45 дена с патерици, чагърта в залата. Много ме спасяваше гребният тренажор. Пускам си един крак долу с бутуша, гребният тренажор. Гръба си на гребният тренажор всеки божи ден. Има толкова много упражнения, където могат да се правят на 4 крака по гръб. Да поддържаш просто мускулатурата и да си в залата. Да не се смазваш, да не се потискаш, да не се депресираш. Това е най-ключовият момент, психологически, защото травмата в принцип много се отразява психологически и много хора не успяват да се възвърнат. А и те просто да не спираш. Но то много зависи колко силно го искаш. Те са много компоненти. Много неща са от значение. И пак ролята на треньора също е много важна и когато става въпрос за травми. Някакви за мотивация, как продължава да се мотивираш такъв спорт? Нещо, което най-много ме мотивира е постиженията на други хора. Това е страшно много. И нон-стоп се информирам
спортисти главно, защото нашата сфера е спорта. Страшно много мотивират спортисти, които са, примерно, аз съм на 40 години, които са над 40 години, около мен 38, 35, 36, 40, 40 и нагоре. Страшно много мотивират, когато видят, че някой спортист, без значение в коя сфера, е направил някакви постижения, които младите дори не могат да направят. На последната олимпиада на 42 години, Кобилин се стана олимпийски шампион за четвърти път, това просто е толкова феноменално, толкова мотивиращо. И аз през цялото време си казвам, паси майка, защото този човек може, що не мога, бе? Що не мога, що може и той? И това страшно много ме мотивира. Тъй, че много е хубаво първо да се обграждате с хора, които са амбициозни, които разсъждават като вас. Средата е много важна. И това да търсиш постоянно, да се интересуваш от достижения на други спортисти е много мотивиращо лично за мен. Предполагам, че и на вас така ще ви действа. Във вашия спорт, между другото, има страшно много рекорди, носно се подобряват, нали? Постоянно се подобряват. Това е наистина също много мотивиращо. Те сега заминават като тебе на стаж. Кажи две думи за стажа, защото има една група, която заминава сега. На лагер? На лагер. А техните лагери какво представляват? Също стоят в една сутринта тренировка, прибират се в стаята, после тренировка. Да, горе-долу така става. Те ще се включат в... Не, значи там е аматьорски спорт, полуаматьорски спорт. Тренират 3 пъти в седмица. Но идеята е, че те ще бъдат включени директно с първи отбор, който ще е по средата на шампионата. Тоест ще имат страшно много свободно време? Ще имат свободно време, но вероятно там ще бъде запълнено с тактика, защото това е половината е физика, другото е тактика. Е много специфично. Цяла седмица ще са там, така че има 3 установени тренировки, плюс екстра. Една седмица ще изкарат начална стройка. Това една седмица не се брои изобщо. Аз съм ходил по 4 седмици, най-тежката подготовка ми беше 4 седмици. 2022 тогава беше пандемията. Аз трябваше да играя за титлата за Стин Дагестанец. И ми смениха матча в последния момент и се наложи да удължа лагера. И 4 седмици бях във Варшава с самичък в апартамент. Тренировки, прибираш се в апартамента. Тренировки, пандемия, нищо не работи, няма кьоров човек по власти. Човек мръсна депресия, толкова ми беше гадно, толкова ми беше трудно. И нещо, което ме спасяваше тогава, бях си взимал 2 книги, бях си харесал някакви книги и си ги взимах там с мен. Просто имам нещо, какво да правя свободното време, лаптопа с мен, с телевизията. И страшно много ми се отразяваше положително това да чета, това да гледам филми, това да се разхождам. Между другото, то има и като съвет от психолозите. Много пряка зависимост има тревожността да се премахне с физическа дейност. Много пряка зависимост има. Примерно при условия, както сме много активни хора физически, ние разходваме страшно много енергия и е напълно нормално и тревожността при нас да е малко по-ниски граници, отколкото при нормалните хора, но покрай състезания, покрай лазери, покрай лагер, покрай травма, покрай нещо, което предстои, тя се увеличава. И много психолози съветват да се правят разходки. Разходки в почивното време, което имаш през деня. Примерно тренирал си днеска, имаш 2 тренировки, задължително трябва да се набляга на почивката и на разпускането. И разходките е доказано, контакта с природата е доказано, че много свалят тревожността. И когато си на лагер и ти дойде твоето свободното време, и вече писне някакво толкова да правиш, е хубаво да събереш такива занимания. Между другото напоследък, ако ти пиеш, ако трябва да ви споделя нещо честно, ще ви кажа, че преоткрих PlayStation. Аз с PlayStation много си такова свободното време. Преди бях много против това нещо, обаче гледам всичките бойци там, където са в UFC и мои приятели, включително в Полша, всичките са постоянно цъкат на PlayStation. Прибират се с тренировка оттрепани, прибират се и сега почват цъка на PlayStation. Почна да го правя същото и аз и виждам страшно много позитивни, защото толкова много те изключва от стреса, от това, което предстои, от тежката тренировка. Има едно разпускане такова. Като всяко нещо на крайност, ако сте стигне до крайност, няма да е полезно. Но примерно спокойно може да си позволиш, ако имаш 5-6 часа свободни за деня, спокойно може да си позволиш 1-2 часа да подцъкаш на PlayStation
да се изключиш тотално от заобикалящия свят. Това също много ми е помагало да се справям с свободното време и с депресиите и с тези неща. Я ми кажи един много важен фактор, който той е малко табу, но не се говори. Страха. Как се справяш с страха? Защото той е също като страха трябва да страха трябва да стане приятел. Няма как да... Той е много здравословен. Според мен страха може да бъде много здравословен, ако имаш правилната гледна точка. И страха също е нещо, което ме мотивира, ако се приказвам за мотивацията. Както преди малко ви споделих, че ме мотивират постиженията на други хора, също много ме мотивират неща, които са страхувам тях. Примерно, страхът от травми, страхът от риска за здравето, много ме мотивира да ставам по-интелигентен по време на боя, да предвиждам, да внимавам. Много ми изостря сетивата, страха към травмата, към риска за здравето. Това нещо страшно много мотивира и се опитвам, когато изпитам страх, когато почувствам страх от нещо предстоящо, да съм наясно какво е то, да го нарека какво е то. Примерно страх не е от следващия ми противник, който удря много силно. Наричам го това нещо и правя абсолютно всичко възможно, за да променя играта си, да не се напасна на неговия стил. Разбирате ли ме? Разбирате ли ме? Да. И мисълта ми, че тези неща страшно много и ме мотивират, и ме предпазват и се отразяват много положително. Помагат за усъвършенство. Да се усъвършенстваш като боец, дори и като личност. Между другото, много е важно да има, според мен, личностно развитие в целия този процес, защото аз това се прекарвам тук с моят треньор. С него имаме много такива философски въпроси, лични, защото аз съм на 40 години и на края на моята кариера съм, което това време изобщо не ми се иска да свършва, но за съжаление то ще дойде, наближава. И за много спортисти това е много травмиращо психологически, защото изведнъж буквално се прекратяват и са начина на живот, който си имал до сега толкова много години. Всички тези позитиви, положителни емоции, които си дърпал от срещи, от мачове, дори от загуби, това толкова много почва да липсва. И това се прекарваме и с моят треньор, колко важно е, когато виждаш, че наближава края, много важно е да се отпуснеш. Даже и да не наближава края, много е важно да се отпуснеш и това, където се прикарахме с теб преди малко, да си натегнат постоянно и да си на 100% постоянно, според мен е нож с две остриета и в повечето случаи се оказва като грешка, защото има едно списание Спорт Илюстрейт, знаете ли? Световно известно списание. Бях чел една статия, бяха направили една статистика, че 80% от професионалните спортисти са претренирали. 80%, това са на всеки 10-8 човека са претренирали. И благодарение на тази претренираност ти не можеш да разгърнеш потенциала си, ти не можеш да разгърнеш капацитета си, защото този стрес и тази тревожност, която имаш от претренираното, защото то е много пряко свързано. Нали? Когато се чувстваш тялото изморено, когато си претренирал, ти се чувстваш изморен и тя психиката веднага реагира. Веднага се включват всички сензори за самосъхранение. И ти си казваш, аз съм много изморен, сега на тази тренировка не мога да се раздам. Аз съм смазан, вече съм смазан цяла седмица, вече съм смазан 2 седмици. На тази тренировка не мога да се раздам. И тук пак е много важна ролята на треньора, да следи този целият процес, да знае да дърпа конците правилно вие сте бойци всъщност, да дърпа правилно конците на бойците, защото тая претренираност е може би най-големия враг на съвременния състезател, на съвременния боец, защото те в крайна сметка технологиите страшно много напредват. Ти постоянно имаш на ръката един часовник, който следи всичко. И толкова лесно може да се пипаш настройките, че много лесно може и да претренираш. И това с претренираността също си мисля, че е много важно, много ключово. И стигнал съм до извода, че е много по-добре да излезеш на матч, на среща в деня на матча. Много по-добре е да излезеш
по-лошо подготвен физически, отколкото претрениран. Убеден съм в това нещо. Убеден съм. Това да си претрениран толкова много ти спъва всички системи в мозъка, толкова голяма пречка е, че е много по-добре да си по-малко натрениран и да ти се играе, да имаш желание за игра. Това нещо толкова много ти дава сила и енергия. Аз знам какво е, примерно за последния матч, като се готвих, всяка сряда правим спаринги, което е най-важната и най-важната тренировка като спортист за състезател. Спаринга е най-важната тренировка и в същото време е най-изцеждаща психически. Спаринга много измаря психически, защото първо няма съдия, второ, ако удариш някой, примерно, и го свалиш в нокдаун, или ако го заключиш, или ако го удушиш, матчът продължава. Не спира ти да дигаш ръцете и кажеш готов да не спечели, а матчът продължава. И примерно, ако трябва да направиш днеска спаринг 5 рунда по 5 минути, без значение какво се е случило през тези 5 минути, ти продължаваш. И това нещо направо ти е бава майката психически. Нон-стоп да си натегнат, нон-стоп да си измъне на пулс 180, да трябва да разсъждаваш, да трябва да реагираш адекватно и да гледаш това отсреща, че иска да те изяде. И тия процеси страшно много се забавят, когато се претренира. Силата на мисълта толкова много се забавя, когато се претренира. Реакцията, нервната система, тя е изморена. В крайна сметка всичко е нервна система. И в нашия спорт, и във вашия спорт е този импулс да тръгнеш, да спреш, да хванеш, нали? Точно така е. Абсолютно също е при нас. При нас същия импулс, да удариш, да ритнеш, да изтегнеш, да влезеш в краката. Всичко е импулс. И когато имаш претренирано тяло, натоварена нервна система, ти не можеш да покажеш пълния си потенциал. А много често се забелязва как хора от ежедневието, само и само защото, примерно в някаква ситуация, той реагира толкова атлетично от някаква ситуация, само защото има достатъчната мотивация. И психически не е изморен, физически не е изморен, абсолютно също е при нас в спорта. Когато не си изморен психически и физически, затова казвам, че е по-добре да излезеш на състезание. Със сигурност да не си в топ форма, но да не си претренирал. Най-добре е да излезеш и натрениран, и в такова сега. Това целим всички. Предполагам, че и всеки са го постигали. Аз съм го постигал също това чувство, но за съжаление това се случва рядко. Поне при мен, моя опит, рядко се случва, но това не ти пречи да побеждаваш. Това, че последният матч, пак ще дам за пример последния матч, защото наистина изкарах много тежка подготовка. 6 седмици бях на високи обороти подготовка, за тези 6 седмици се разболях 2 пъти. Точно през 2 седмици се разболях 2 пъти. Дигах температура, бях толкова потиснат психически, защото нямах представа дали ще успея да се възстановя на време. И даже последната седмица имахме разговор с моя треньор дали изобщо да отменям матча. Защото толкова се чувствах смазан и физически не е добре и тя психиката веднага отговаря. Когато тялото ти не се чувства добре, психиката веднага отговаря. Нещо има проблем. Тия инстинкти за самосъхранение се появяват и ти казват, помисли много добре да не трябва да ходиш да се биеш. Помисли много добре да не трябва да рискуваш здравето си. И тук пак ролята на моя треньор. Много е важно. Треньорите съм направо там е всичко. Не съм му платил нищо. Аз съм стигнал от тези изводи, защото му знам, аз имам много силна връзка с моя треньор, той ми е на първо време приятел. За щастие сме се напаснали много като хора, като личности, приятели сме. Там всички карти са свалени на масата, всичко се говори директно в очите, както така мисля, че трябва да е. И тук пак е много ролята на треньора. Разговора ми с треньора ми преди матча, аз му се обадих в петък, следващия петък играя. В петък му се обадих и му казвам, мислиш, че трябва да отложим матча, защото не се чувствам добре. Не мога да се раздавам на тренировка, имаме само една седмица. И той ми каза тогава следното. Твоя противник, с който ще играеш, той беше шампион на долната категория и се качи на горната, много добър боец. И моят треньор ми казва, да знаеш, Никола, този противник можеш да го победиш и да не си на 100% кондиционно. И аз се чух мисли.
защото знае го това нещо, усеща го това нещо, знае, че наистина е така. И си викам, ще рискувам. Ще рискувам, той е прав. Какво ще да става, братче? Отиваме на матча и какво ще да става? И ако за щастие се излекувах, всеки изминал ден почна да ставам по-добре и нещата се получиха. Като отидох на матча, на загрявка, като почна да загрявам, чак тогава започнах да чувствам това готиното чувство. Всичките тези другите 5 седмици, 6 назад бях смазан, не ми се влизала в залата направо, викам, бях ходил да се направя такова. Много е важно, между другото, много е важно да си следите, да си правите кръвни тестове. Много е важно. Пълна кръвна картина. Аз това нещо го научих в последните години, защото изключително много информация дава за формата ви. Последните няколко години правя следното нещо. Когато почна лагера, в началото на лагера задължително отивам се прави пълна кръвна картина, хормони, тестостерон, кортизол, всичко си изследвам. Гледам как са нивата. Веднага, ако имам някакви движения, вземам мерки. На средата на подготовката пълна кръвна картина. Гледам как вървя. Накрая не правя и една седмица след като мини матча, да видя как ми вървят показатели. Това е изключително важно да си го правите, да знаете. Аз не знам при вас, имате ли ние сме аматьорски спортове, имаме кинезитерапевти това, но всеки отделно трябва да отговаря. Да. Това има и доза в аматьорския спорт. Аз това им обяснявам, че всеки трябва индивидуално. Точно така, както съм и аз. Мен никой не ме е карал, аз сам съм стигнал до тези изводи. Всъщност, информацията, която имам, че професионалните спортисти така правят, ме е накарал да го направя и аз, ме е накарал да пробвам и аз, но ви казвам, това нещо, толкова много информация да. На последния матч, там когато се чувствах много зле и много кофти, когато се разболях, на средата на лагера си направих изследванията, тестостерона при долни нива 2,4, моя беше 1,5. И аз се чувствах смазан. Нямах търпение да свърши тренировката, не ми се ходя на тренировка. И като видях какви са ми показателите, айде, ви казвам, балсам майка, тази при нас няма допинг, това може да си го позволя, почна да се слава малко тестостерон, веднага се дигнах за една седмица. Отидох да си направя изследване, видях всичко се получава и успях да си вкарам в норма показателите. Имаше един друг случай, в който също имах същото усещане и същото чувстване, както на ниския тестостерон. Отидох да се направя изследванията, тестостерона ми беше добре, а желязото ми беше на по-долна граница. И толкова дребни неща са от значение. Веднага си купих желязна добавка, почнах да го приемам. За една седмица стана друг човек. И затова казвам, че е много важно да си следите кръвните показатели. Много е важно да следите хормоните. Кортизола също е от изключително значение. Високия кортизол сваля нивата на тестостерон. Страшно много умора настъпва. Когато имаш високи нива на тестостерон, много бързо настъпва умората, концентрацията ти бяга. И това вас съветвам с двете ръце. Кръвните не са кой знае колко скъпи. Нещо от сорта на 60, 70, 80. Зависи какви неща си пускаш, де. Най-много съм си правил изследвания за 160 лева. Обаче тогава се направих абсолютно всичко, което мога да се направи, за да мога да погледна къде съм. И те повечето неща, като са в норма, то няма смисъл да ги правиш следващия път. Тъй, че това е една много добра инвестиция, да си пипате настройките самички, да гледате какво от тия кръвни показатели ви е наред и веднага да си го коригирате. Вие при вас имате ли допинг? Допинг при нас на това ниво не. Не, на големи има. Да, той при нас има. Вече в Европа на ниво такива аматьорски професионални клубове, да. Само, че толкова е разпространено, че ако трябва да го спрат, ще паднат всичките. Никой няма интерес. Всеки спорт е така. Няма да ти само искам да ни кажеш, което се опитвам точно. Бях много впечатлен извън спорта. Четах едно интервю и как говорише за противника. С уважение, с смисъл беше много впечатляващо, защото не го чуваш често. Най-малко в този спорт е една, която пая булшитина по цялата работа. Да, така че беше много впечатляващо отношението спрямо... Ще ви споделя как гледам аз на целият този процес, защото той за мен е изключително важен, но има нещо много важно. При всеки човек различно нещо работи. Аз съм открил какво работи при мен. Аз съм открил каква е моята гледна точка, която ми дава спокойствие, душевен мир и която ми дава да се раздам на 100% по време на матча. Аз гледам на този човек срещу мен, с който трябва да се бия, като на партньор. Това ми е
първото и най-важното нещо. Аз гледам на него като на партньор и за мен е напълно прието и нормално аз с този човек да мога да бъда приятел. След като свърши мача, много приятели са направили така, включително и момчета, които са ме били и са ме побеждавали. След мачовете съм ставал приятел с тях и поддържам връзка до ден днешен с тях, пишеме си, говориме се и главната причина е да гледам на тях като на партньори. Не гледам на тях като на врагове, не гледам на тях като на някой, който трябва да убие или нещо от сорта, а гледам на тях като на партньори, защото ние сме братя по оръжие, сега какво да се приказваме. Това момче, където стои срещу мен, който трябва да се бие с него, той е вървял същия път като мен. Имал е същите трудности като мене, даже може по-големи да е имал от мен. За да стигнем от там да се биеме един срещу друг, двамата сме вървели един път и това буди само уважение. Затова изцяло уважавам противника си винаги. Но пак ви казвам, това при всеки човек работи различно нещо. Примерно имам приятели и бойци, които изпитват нужда да мразят противника. Това го мотивира. И излиза и го побеждава, мразейки го. Разбираш ли? Тук много е индивидуално това нещо. Не при всеки работи едно и също. При вас може да си откриете нещо друго, което ви работи. Просто това трябва да го изследвате и да си мислите по темата. Как гледаш на това срещу тебе? И трябва в момента, в който почнеш да го назоваваш с точните определения, какъв е противникът ти, дали ще е противник, дали ще е партньор, дали ще е някой, който искаш да оттрепиш. В момента, в който назовеш точното име и ти допадне, много се сменя гледната точка. Много се сменя гледната точка и целият процес върви много по-леко. Защото този дет мрази противника и го бие, процесът му върви леко. Защото го мрази, той се открил, че трябва да го мрази. При мен от уважение, аз го уважавам, искам да се бия с него, но го уважавам, при мен това работи. Разбирате ли, много е индивидуално. И не мисля, че има грешно правилно. Мисля, че при всеки е индивидуално. Ние сме просто колективни спорт и трябва да изберем от коя страна колективно трябва. Аз съм по принцип своята спорта да пада. Уважение. Особено в аматьорския спорт на този етап, защото все пак е по-важно къде си човек извън терена после. Точно така. Аз това трябва да казваме преди малко, че с моят тренер точно тези неща си да казваме, че спорта е до време. Аз съм на 40, колко да се бия, още 2-3 таван, 5 години, ако съм здрав, всичко наред. После ти остава само личността, която си, приятелите, които си направил, контакти, които си направил. Сега, когато си млад и когато имаш много метан пред тебе, изобщо не мислиш за тези неща, обаче колкото повече наближава края на кариерата, толкова повече се замислиш за тези работи. И както аз съм на края на моята кариера, виждам как контактите и приятелствата, които имам, са ми изключително много по-важни от постиженията, които съм направил. Защо не ме интересува на края на кариерата, защо ме интересува, всъщност се интересуваме, но в никакъв случай не го издигам на най-важното нещо, какво съм постигнал. Нали, важно е, със сигурност е важно, не прикалвам глупости, важно е какво съм постигнал, но идва един момент, в който това нещо се обезценява. Няма чак такава стойност, колкото контакта, хората, които си се запознал, емоциите, които си изживял, и при победа, и при загуба, хората, с които се срещал. Мисля, че много е важно, както вие сте и колективен спорт, много е важно да сте си приятелчета помежду си. Мисля, че е много важно. Макар, че има и много спортисти в колективни спорти, които не са приятели, но работят добре. Пак е много индивидуално. Пак там ролята на треньора. Той да ги направлява, той да ги командва. Имате ли някакви въпроси, някой нещо? Предполагам, че като доминирате, като сте по-добри от двамата бойци е по-лесно. Какво си казвате, когато другият е по-добрият, той ви доминира? Как се дигате след загуба или в текущия матч, когато са на земята? Сега гледах доста тежък матч, да ви налагаше на земята. Какво се спомина през главата в този момент, че да станете и да опитате пак да. Много е интересно това, което ме питаш. Много е ключово, много е важно. За вас също е много важно да се мислите по тази тема. Аз съм мислил много по тази тема и съм стигнал до извода, че това е един процес, който няма време за мислене. И според мен е най-важно да се отпуснеш и да се довериш на себе си, да се довериш на инстинктите си и да се довериш на уменията си и да пуснеш всичко на автопилот. Защото, когато почнеш да разсъждаваш много по темата, това ще така стана, това сега как да го направя, тук как да избягам, какво да направя. Примерно, толкова много от тези неща, които се чудиш в момента, си ги правил на тренировка, че то
мислите понякога пречат на тялото да го направи. Разбирате ли ме? И затова е много по-добре този матч, където си го гледал, когато съм бил долу на земята. Вярваше ми, изобщо не съм си мислил как да се мотивирам, за да стана горе, или пък какво трябва да се случи, за да обърна матча. Не, пускам се на автопилот. Пускаш се на автопилот и работиш, опитваш се. Пробваш се да станеш, не става. Пробваш да го удариш, не става. Пробваш да го заключиш, не става. Опит. Няма да печелиш винаги. За съжаление, спорта е така. Не може винаги да си победител, не може винаги да си доволен, но нещо, което най-важно според мен е да намериш начин да се представяш най-добре в точно определен момент. Това според мен е най-ключовото нещо. Без значение дали ще загубиш или ще спечелиш, трябва да намираш начин да се представяш и да показваш най-доброто от себе си. Защото, вижте колко е просто. Какво значение има, че си загубил от някой, ако ти си се представил по най-добрия начин? Какво значение има? Това е урок. В спорта има, но винаги има губещи. Няма някой, който да не е губил. Или ако някой е губил, то е изключение, което потвърждава правилото, че няма някой, който не е губил. Тъй, че много е важно да знаеш, че загубата не е най-страшното нещо. Хубаво е да се печели, всеки обича да печели, ама за съжаление в спорта не се получава. Добре, и втория въпрос е, тогава пак имате матч? За сега не знам. Почивка. Мисля си, че може би март или април ще направя един матч. Март, април, май. Стигнал съм до извода, пак да ви споделя опит. 2022 година направих за 10 месеца 4 мача. Това беше една от най-големите грешки, които съм правил. И връщайки се назад, защото почна да ме притиска тези мисли, да ме тормозят, аз съм на края на кариерата, трябва да почна да натискам повече. Груба грешка. Изобщо точно обратното е. Края на кариерата, отпускаш се. Отпускаш се по течението, изобщо няма нужда да натискаш повече и по-добре се наслаждавай на процеса. Виждаш го, че свършва. Наслаждай се на всеки момент, на всяка тренировка. Ходи си, приказвай си, смейте се, базикайте се, говорете си. Тя работата си върви. Тъй, че няма абсолютно никакъв смисъл на края на кариерата да натискаш повече. Това е, стигнал съм до този извод. И е много важно да не си натегнат постоянно. Аз това го казах и преди малко. Аз имам въпрос. Статистически съм чел спортните, че за да стане автоматичен един жест, дали един прав, един пъртък или една стака, трябва между 10 и 35 хиляди повторения за всеки един жест. Да, вярно е. В смисъл, опитвам се да го предам това нещо извън терена, защото ние сме и аматьорски спорт. Фактора време и идеята на мен е да симплифицирам всичко така, че да стане лесно разбираемо. Както, например, шампион по бокс, който Енгам почна по ММА и отиде на бокса, но не е същото. Защото едните са тръгнали от малки. И идеята е това с репетицията, с навика, постоянството и навика. Това работи много. Това със сигурност работи много. Има обаче друго нещо, че наистина аз вярвам в таланта. Има страшно много хора, мъже, които са жени, които са талантливи и на които се им получава по-лесно. Примерно, ние имаме най-яркия пример Кристиано Роналдо и Меси. Най-известните спортисти в света. Те са два коренно различни типажи хора. Един е толкова талантлив, Меси, толкова слепотално се получават нещата, на другия напълно другата противоположност. Къртовски труд и дисциплина. И пак казвам, много е важно дали си талантлив, дали се получават по-трудни нещата, но със сигурност трябва повторения. И трябва едно прежалване на времето. Много е хубаво, когато започвате с някакъв спорт или когато са започнали да целите, да имате постижения. Много е важно да имате някакъв срок в главата, в който да го прежалите, да си кажете какво ще да става. Ще правя каквото трябва, ще тренирам всеки ден, ще правя повторения на една дисциплина, на друга дисциплина, но няма да търся резултати. Ще правя каквото се иска от мен и каквото стане. Много пада времето от рамената, когато разсъждаваш по този начин. Това казвам, при всеки човек различни неща действат
Това не е задължително за всеки. Аз ви казвам как съм разсъждавал и как съм стигал до тези изводи. Надявам се при някой да проработи, но не е задължително да я пресича. Не е задължително. Всеки човек е индивидуално и всеки различни неща го мотивират. Тогава, например, аз ще опитвам се да обясня, защото те момчетата са атлетични, но все пак е нов спорт. И гледам много често професионалистите как тренират. Нещата не се случват на 100% по време на тренировка като скорост. Всичко е на 50%, но някакси изглежда като един, да, и балет. Докато тук имаме тенденцията, винаги един стрес с такова, с излишно изгаряне на енергия. Идеята е да го сведем до този балет, а тази енергия да я запазиш реално, когато имаш нужда. А и то няма как да го направиш правилно, ако си под стрес и прекалено. Точно така. Точно така. Аз съм открил... Защото така на тебе, извинявай, че прекъсвам, ти в залата като ходиш, ти даже не правиш много сакове, ти много често правиш само шадота. Да. По половин час шадо. Да. Абсолютно така е. Абсолютно така е. Аз съм открил, че нещо, което ме е губило мачове. Сега ще ви кажа. Точно това, което казваш ти. Тази стегнатост, тази припряност ми е губила мачове. Защото когато не си отпуснат, когато не си релаксиран, когато не си премахнал тревожността, когато не си премахнал стреса, нервната система е много изострена. А изострената нервна система се бъдва лесно. Много лесно се бъдва. Колкото си по-натегнат, колкото си по-психически изморен, защото де-факто фокуса, концентрацията е ресурс, който се изчерпва. То е една чаша пълна с вода, не може да напълниш повече от това. Фокусът е толкова фокус има един човек. И той със всяко изминало действие, той си намаля. И когато си всеки Божи ден на 100%, всеки Божи ден си фокусира на 100%, опитва да дадеш 100% от себе си, тази чаша много бързо намаля. И ако това е дългосрочен план, по време на матча ти нямаш сила, нямаш енергия, нямаш фокус, нямаш концентрация. Пак се стига до това претренираност. И съм стигнал до извода, че когато си отпусна и научиш техниката на движение на дадено упражнение, на дадена дисциплина, на даден удар и си отпуснат, нещата се случват еднакво бързо, като скорост, и когато си натегнат. Примерно ти си мислиш, че като удариш много бързо и много силно, удара става много силен, много бърз. А пък той е с абсолютно същата сила и бързина, ако си го отпуснат. Разбираш? Разликата е в това, че стискаш умрука. В един случай стискаш умрука и се опитваш да удариш силно, в другия случай си отпуснат и удариш. И това с разтиснатия умрук много бързо се изчерпваш. Много бързо, много ти дърпа енергията. Това да си постоянно стегнат То се опитайте, примерно, 100 метра да направиш спринт, да се разделеш на 100%, после нищо не мога да направиш колко време. Абсолютно също е и с моя спорт, с вашия предполаг. Трябва да сте много релаксирани. Когато се изпълнява, и то между другото е много ключово, пак треньора, много е ключово да се учи техника на упражнения. Много е важно според мен да се изпълнява бавно. Бавно, като олигофрен, като бавно развиваш. Даже отстрани трябва да изглеждаш нелепо понякога. Понякога трябва да изглеждаш нелепо. Аз съм гледал в залата, идват момчета за първи път да тренират в залата. То е едно стягане, то е едни движения, човек, едни опити, и треньорите отстрани не им казват нищо, не им дават правилната насока. То трябва да си като бавно развиваш, буквално се носи от параличи. Така се почва, така се учи. И когато винаги това е в началото на каквото и да учиш, в началото трябва да е бавно. И когато го научиш бавно, когато го направиш хилядите пъти бавно, това после толкова лесно става, когато го освободиш, когато дойде мотивацията, когато дойде желанието за игра, като го освободиш, това нещо става толкова, перфектните удари стават тогава, перфектните техники стават тогава. Много е важно, да. Супер! Мисля, че някой друг нещо... Един последен въпрос. Как преодолявате чувството от загуба? Чакай да помисля точно как да отговоря на този въпрос. Много съм разсъждавал по тази тема, защото съм го бил немалко пъти. Загубата напоследък също ми действа и много мотивиращо. И преодолявам я, като си построила в главата план, какво ще правя за напред. Нямам време
да мисля много за това, какво се е случило. Ден, два, три, между другото след загуба първите дни са направо ти се реве, искаш да се отвори земята и да потънеш вътре в нея. Първите 2-3 дена са най-тежки след загуба. При мен поне е така, на този етап. Преди има държеш повече, по месец май държава. Направо не мога да излезе от тази дупка как съм загубил. Но напоследък доста бързо минава това нещо и много е свързано при мен с анализ. Загубата бива анализирана до всеки детайл. Пак много важен е треньора. Звъня на моя треньор, почваме да говорим, анализираме защо се е стигнало там, какво трябва да се направи за напред. И това нещо страшно много мотивира. Вече ти имаш план график в следва. Примерно този противник ме победи по еди какъв си начин. С моят треньор почваме да обсъждаме какво трябва да работим за напред, за да не се случва в следващия мач това нещо. И план графика за напред много ми помага да излизам бързо от дупката. Това много ме мотивира. Да имаш план график, да имаш яснота и последва. Благодаря за същия въпрос също. Може малко клиширано, но имате ли си някакъв девиз, мото или някаква нещо, което се повтаряте постоянно? Нашия девиз, например, да ви пише на гърбовете, може да победите, Боянка, да върнете. Вие имате ли нещо такова, което се повтаряте? Респект към всички и страх от никой. Да. Това ли? Да. Ами, за съжаление, не съм се спрял на едно нещо. Страшно много са нещата, които си говоря. Вече имате. Да. Да, това е което е много между другото, но страшно много неща има, които между другото много е важно как говориш със себе си. Много е важно и за мен лично е много важно един мъж да се чувства комфортно сам със себе си. Според мен това нещо е много важно и който изпитва затруднения в това да остава самичък, трябва да работи в тая посока, защото когато един мъж остава сам със себе си, намираш отговори на страшно много въпроси и това много те калява. Това да оставаш сам със себе си, да стоиш да гледаш дори в една точка. Между другото, оттам идват и медитациите, оттам идват всички тези истории. Много е важно един мъж да може да остава сам със себе си и да разсъждава, да мисли по въпроса, да мисли какво трябва, как да стане по-добър, как да стане там, където му куца да бъде по-добър. И когато оставаш със себе си и си разрешиш, колкото и шантаво откачано да стои, да си говориш на себе си, това може да бъде много здравословно. И това го откриваш само когато имаш свободно време. И аз ви съветвам всеки един момент, в който имате свободно време, включително какво ти полага. Оставайте самички със себе си, без значение колко за деня. Дори 15 минути да са, пак са от полза. Понякога ще дойде етап от кариерата ви, когато станете много добри и 5 минути остане сам със себе си, ще е достатъчно. Просто трябва да има практикуваш. Оставаш сам със себе си и си говориш. Много е важно как си говориш на себе си. И затова искам да кажа, че страшно много неща съм си говорил, страшно много неща съм си казвал. И не мога да кажа, че всеки път са едни и същи. Разбираш се? Примерно, това спокойно мога да го използвам следващия път да си го кажа. Разбираш се? Постоянно си харесвам някакви неща, нямам нещо, кой знае какво определено, ама да ти кажа често, като се замисля, май ми се върти всичко около това, не се предай. Май всичко ми се върти около това. Много е важно да не се предаваш, много е важно да не капитулираш. Това си мисля, че е най-ключово в спорта и още повече в тези мъжките спортове, бойните спортове, където здравето ти е постоянно застрашено, заплашено от противниците. Много е важно да не се предаваш. Да си паднал на земята, ставаш, продължаваш. Загубил се, ставаш, продължаваш. Контузен се, ставаш, продължаваш. Да се научиш тялото да е механично да ги прави тези неща. Изобщо дори да не ти налага да го мислиш. Толкова ти стане като навик това да не. Трябва да ти стане навик това да не се предаваш. Просто трябва да ти стане навик. Трябва да разсъждаваш така нон-стоп. И това става много с разговори със себе си. Нон-стоп трябва да си го кажеш. Няма да се предавам, няма да се предавам. Аз съм добър в това нещо, избрал съм се този път, няма да се предавам, ще вървя докато ме е кеф. Другото нещо, което си повтарям постоянно, аз не случайно излизам на една песен на Майкъл Джексън, Don't Stop Till You Get Enough. Постоянно си я пея, постоянно си викам, няма да спра, докато не ми е достатъчно. Това е господа. Добре, с удоволствие. Вземайте областта, Долус да е болен, аз казах. Той е болен на тема. Мерси. Тениска, благодаря. Това е худи едно. Това е случай. Ето тези точно свичери си.
Моя размер. Да, Мисля, че сме го оценили. Да, пиксел ще не стане. Така че и него го каниме, щом разбира Много спорта. ще е болен на тая тема. Аз си казвам, много ще се изкефи. Аз въобще съм знал, че ти си в тая посока. Окей. Ще го организираме някакъв път. Мерси много, че дойде. За мен е удоволствие. Следваше почнем и те да те следят. Да, добре. Той и аз ще възседя, защото той процесът е много двустранен между другото. Винаги, когато говориш на някой, когато споделяш опит с някой, знаеш колко е много важна вашата реакция за мен. Аз получавам истинско удовлетворение от това, че вие ме разбирате, от това, че се замисляте в нещата, които казвам. Не ми действа изключително положително това нещо. Нали, целият път, който се измина, се осмисля. Иначе, ако се стоя вкъщи сега пред телевизора да путам каналите, братче, какво? Нищо ли печеля от тази работа? Пък след това, как се поприказваме, разликата е огромна. Казвам, аз имаш хиляди въпроси, ако тренер пак може Давай, казвай,